Артик, това се заби в меха ми грубостта. Отиде, кай! Гляга. Поле, каруте! Артик, аз не мога да снимам повече, не мога край! Отиде! Поле сам как залита. Артик, това не е добре този. Хичи! Поле сам как залита. Опа, чуш! Леко да не го удари, бе. Газе! Ей, бе. Ще прави дръфтове сега. Не дай да правиш дръфтове на тебе. Гледай. Аз не мога да го снимам, ма. Гледай. Ама ще удариш на нежборондата такова. Ай, отидам то кепчето колата. Ай, хубава кола беше та. Отиде. Хубава кола беше. Отиде. Ра. Борката веднага се показва. Че. Това е номер едно, бе! Номер едно ще е, брат. Направо трепа коня с лопата, бе, ей! Баси човека, бе. Дръфтаджията. Нека да идва. И него да снимаме, бе.